Възможно, а? Моля си. Виртуозно изпълнение. Още са като гръмнущи. И как го направи този път? Поканихме да работите, те я спееха. Слушай, знам, че последните разговори не минаха много добре, но след като ще работим заедно, по-добре да се разбирам. Може. Не, просто искам да видя дали си усъвършенствал някои умения. Още мисля. Днес беше даден ход на делото за неправомерната размяна на общинска земя, донесла наградени загуби за близо 2